Споменат за праведника е спохвани, а за тебе предтече достатъчно свидетелството на Господа. Защото наистина ти се показа и най-почитан между пророците, понеже се удостои да кръстиш в водите проповядвания. Затова като пострада с радост за истината, благовестил си на тия фада, явилия се в Бог в плът, който взема греховете на света и ни дарява голяма